Чакай да я среща. Не съм на Спонжбоб, това са чакай. Това са кученца. Ето ги. Как се казаха? Това е Джими. Сипими. Да, това е Джими. Сипими. А това е Тими, ама може да ми викате и Шими. Това го помня. Това го помня много добре. На първия може да ми викате Тими. Тя е с... Не! Защото е яка! Добре, що му казваш? Що с горицата на Гергано, която даде на мен? Защо? Защото твоите е в мен. Ива! Да! И Ива мяза. Камила с тези горицата. Чакай да си даде пицата. Има цялата са точки! Да, не знам, именно за това се казва. Мяза на Камила на точки, нали? Това бяхме казали. И по това ми има точки. Мисля, че би трябвало. Не зная. Може да слизам до магазина по принцип. Сега да го пазя от 2010-та. Давай пари. Това е Джими, Сипими. Това е да. Аз имам още. Искам да. Хайде бе! Сок. Чакай да ям, бе! Чакай да си Стига! Ау! Да.